Ето ни отново тук, на нашата скромна къща, която в този епизод ще я оправим изцяло. Започнах да снимам, защото тъкмо си купях нова мишка, старата ми се бъгна, както знаете, беше тупа. Но ето, новата мишка е супер. И в този епизод мисля да е малко по-кратък, но ще направя таван. Не таван ми е покрив на финал. Къщата ще я оправя темплами и така. Сега, защо влизам се в тази къща? Тази дупка, я не знам. Тук ще оставя един крафтинг тейбъл. Какво ще направя, бе? Точно 60. И стълби. Ау, мишката е такова нещо. Имаме точно 40 стълби. Естествено ти няма да стигнат, но това е друг въпрос. О, аз tako ли съм служил? Не, после ще го дослужа. Така, сега ще го направим още едно. Аре, бе. Още едно. Че високо. Така. Опа. Еде, следващия епизод мисля да покопа малко. Вау! Не ми стигна, сериозно. Така. Но това ще сложа още едно, но да не го после. Така. Въпросът е сега от коя страна да го почна. Да го направя така. Всъщност, где е тази страна? Но аз от много отдавна не съм правил такъв покрив, затова съм направил като трябва. Чакайте. Така ли би? Аз към... Паднах. Докато мислех, че ще паднах, като е много тъпо. Чакайте. Ако почна... Чакайте. Тук. Ще бъде първата стълба. Тук. Да. И извън. То баш сега ще стане нощ, бе. О, черта са дълга нощ, така се изразя. Направо така ще посложа нещо това. Естествено ти трябва да се наравниш тук, което е тъпто в Майнкрафта. Ето, отново, бати, тъпто. Защо е? Гледай, бе! Бати, тъпто е! Супер, чу ми се е бравата. Кой знае още какви хубави неща съм се слушал този път. И разгледа. Сега.
Този епизод ще бъде много дълъг, според мен. Вещица, две вещици. Сега ще опитам така да качим пърда съм. Става правя брадва, защото те не става работата. И също такова. Виждате нашия приятел, който много се рисак, извиняй, много се рисак. За клипър не видя. Който е много зле. Клипър. Носи един сак. Да представя пада ми клипър, дари ми всичко. Всички мечти отидат на кино. Така. Надявам се този епизод да се чуете много добре, защото съм без слушалки. Не искам пак да се бъгват. Сега ще правя задър. Мисля, то свой отива от другата страна. Там скелети, ако ли се лъже, да. Зомби. Ну так, каш. Так не взял свои. Ты мамастин. Целта май сега ти портла направя. Това другото лесно портла. И едно грешно. Две грешни, спирам. Трябва да ги взема. Поне едно такива. Тихо е! Никой не така иска. Добре за... не падна. Вече Остава мишка много боса бъти. Как? Какво мъците? Бре, чаре е мръсно. Какво е? Вижте за какво става на въпрос. Това вече не е за истина. Вау. И... трябва... Не. Това вече е шега с мене. Как ще ме убие този крипър за бога? Как ме майка му стара? Как ме обясните ми го как е? Господи. И извините, но трябва да изпиша нужда. Но аз не помня накъде. Мисля, че само направо тръгнах. Трябва да слежа на сега някаква острова. И това просто трябваше да стане, нали? Аз съм винаги проканал с тия чудовища, зверове и човекоподобни същества. Много тъпо. И
Едно към милион и ние сме едното да си намерим нашата къща, така да се каже. Но не виждам първата земя, което е много тъпо. Ето го, добре, ето го си замъче. Добре. Значи сега тръгваме направо. Добре. Някакъв оптимизъм ме обгражда. Което е много тъпо. Защо баш там трябваше да има крипър, бе? Повече през нощта няма работя. Само през деня. Добре, но къде имаше и друга земя? Едно друго остро ще малко. Ето го. Да, ето сега трябваше да има едно дърво. Ето го, да. Да, но въпрос, аз после на къде тръгнах. Мисля, че направо съм пак. Ай, моля се, господи, помогни ми един път в това Майнкрафт. Надявам се да е на тази посока. И ако не намеря тази земя, нали, следващата, която, нали, преръщухме първата на дупката, ако не намеря тази земя, ще спра епизода, което е доста вероятно. И ако евентуално го намеря, отново ще продължа, ако не го намеря от начало. Толкова мъки за нищо. И, както виждате, земя няма. Но нека да потърсим още малко. Може да ни излее късмета. Значи не е било на тази посока. Тя се снижа по-ниско иде. Все едно съм слот. Никой е. Добре, сега е изключително важно, тъй че ще ги пусна на... Уау, заби. Добре. Сега 16. За да мога по-теза, да е по-бързо. И няма земя. Тъпи крипари. Ето я земята! Yes, Америка! Сега, по-трудната част. Сега трябва да намерим нашата дупка. Първата ни къща. Мисля, че беше тук. Ето я, уважаеми! Ето! Да ти тъпове, крипър! Намерихме си я, е. И тук трябва да е къщата. Да, е! Yes! Майка ти, да е. И айтемите са тук. Бонус сред бонус. Нещо друго. Майната му на дупката ще я оправя. Важно ли ще я намерим? О, не! Мисля, че чух един крипър. Yes, бе! Чай спра геймова. Аде. Малко е те емоции. Геймот. 0. Ето за това са геймоти. Читал, но би трябваха да си намеря. Добре, че помня пътя, защото ако не го бях помнил, почвам от начало. Ето също нямаш да загубим много, но все пак. Това е и то нещо. Така че, изключителен късмет. Господ беше с нас. Майната го настъквото, бе. Голяма работа. Говорите, че ще намерим къща. Ей! Тъпто е, че трябва да намеря скоро овце, което е много важно, защото трябва да се сейфвам тук. Като легнеш, където умреш на спалва, деца легна, защото че ще хубаво да намеря овце. За предпочитани трип. Няма майра. Защо си е там типа? Да го трябва да го правя цялото. Стъпи. Так.
Так, 60 стълби. Да направим още 4. 64 дни, не знам. Голяма радост. Тук съм запушил пътя, който е долу тъпо. И сега ще го пуша. Тъпи крипъри, тъпи мобови, тъпи неща си. Много хубавото е, че пак се намерим къщика. Стана бързо, нали? Можем ли да намерим примерно 5-10 минути? Ай, половин час. Ние намерихме много бързо. Опа, тук е бързина. Братовичката ми, тук е. Трябва ми айран на мене. Къде се взе този тъп мазен крипър, как си дойде има руби? Селен. Тя стълбите няма ли стигнат, естествено. Да. Покрива, дали ще има таван. Диме като ще къде нещо като втория етаж. Но. Въпросът е това дърво, изобщо цялото няма да стигне на стълби. Но да видим. Добре, клепа ли е спрял? Стер. Още малко става. Уха, дай! Някакъв мотор така пали. Буни. Сприе! Пречи ми да снимам. Тъкмо. Аз стои дърво го правя. Съм убеден, че стои дърво и зов няма ми стигне. То ще имам един стак стълбо. Ще правим също. Отивам за дърво. Добре. Този епизод поне няма да стане скучен с този тъп крипър, който не че го бъгне епизода, но забави само правенето на покрива. И почна. Значи тук. Добре, намерихме къщата. Ще се правя песен след малко. В главата ми точно. Така. Още малко. И ще свършим. И стълбите преди да няма стигнат. Още нали, след като свършат и две от едната страна и следва това на което би трябвало да е готово вече. Така. Аз мисля, че и тия 16 нямам стигнат за то сред. Шана стъкло, така че след като свършат тия стълби, ще спра клипа, за да набера, защо си да набера? Да събера дърво и пясък, за да може тем стъкло долу за... Кажи го за... Не за мазето ми, за пода. И тъкмо. Нямам друго. Бери човек, но... Ще умра всяко плана. Виждате, тук малко така изглежда, но ще се
се оправи. Трябва да направим чистка. Аз имам всъщност, за да си прави. Оставя под ненужните ветерни, трябва да ям. Също аз ако не ми трябва, аз имам пясък. Така че... ще оставя само един меч. И брадвата естествено. И ще се върна след като събера дърво, така че до след малко. Стефайте кучета, отново съм тук, набрах дърво, става нощ, тъпо, както и е, но трябва да взема малко дърво. Да довършим покрива и да приключим този епизод. Българецът прави 20 епизод, то ще е 20 епизод, юбилей. Макар че не знам защо го чествам. Целта ми е да стигна номер 100. Опа, бъркал. Да обработим малко дърво. О, не, аз трябваше да го направя на такова, бе. Кажи го, на стълби. Ще си мисля, че ми стигнат. Ако не ми стигнат, много ми здраве. Да, значи по средата сигурно ще има такова. Или? Чакайте първо да направя тази страна. Тама, както така, мой приятел. Так, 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 ох, майка му, так, так. Да, определено ще ми стигна. Даже няма да се наложи до правилото на страна повече. Това ще е да. Так, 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 и сега по средата слагам дървче. Подигна още няма смисъл. Так, так. Ах, можа да пада. Трябва да бързо започна с... Какво? Трябваше да оставя той да се пече, но забравих, затова сега ще го оставя. Печката. Пясък. Малко. Добре, аз се кача горе. Ама на този дърт. Сега то камък малам с ръка, защото не ми се ходи пак за кирка. Давай, чупи, още малко. Още малко. Чупе го, браво. Така. Надявам се да сте ми чували добре, защото не знам къде се надявах слушалките. И сега снимам без слушалки. Така и това. И да, сега там само трябва да разстрана, не виждате това зомби. Само пред вече. Извинете, клипа отново се бъгна нещо. Не знам защо така, пак ще го сегня. Но това сега не е най-важното. Виждам една рожичка горе, много ясно. Ти зомби вземат от седяници. Че му бере бе, умърка и ще падне. Ево нашето е. Пич, ела е! Гъчи, гъчи. Той го изстрах. Бързо му убия.
Буквално. Добре, махнахме дърта. Те са няколко, или? Само едно. Тук не отиди, бе. Аре, бе, гонената ли ще си играем, бе? О, те са две, да. Едното е селено, даже. Крипър! Майка му, 2 крипъра! Шат! Не гръмна, дай! Майка му, стара! Вау, това вещица. Приятели, на косъм! На косъм! Не знам, крипа! Без нерви. Ще направя на прозорчики. Майка му найма. Има странно, да крипара! Ще ми са меча, естествено. Бе, тъпо изчаре, долно мръсно тъпо. Бе! Вау! Това просто е великолепно! Какво беше това? Какво направо се запушех от нерви. Направо... Много ми щипа кесташ го и бах крипъра, върся тъп накъм. Тъпо, много тъпо! Но какво се прави? Важно да е, че аз съм жив още. Не наубиха много, което ще е много брутално. Аре, няма да става дивно, бе. Мен май трябва да изляза. Но банята е чиста, кот се пече там. Извинете, дет кръщях. Това крипър откъде излезе. Уния 2 крипъра откъде излязаха. Оня дет ме убил, де излезе направо. Бахте, нинджите. Сега. Рискуваме. Добре, няма никой. Добре, хубаво. Торчи, 16. Става но ден! Вече бъркам думите. Само да осветява, не са спълнати тук горе. Какво беше това? Където долу тъпото изчаря горе стои. Най-много мразя крипърите в Майнкрафт. Също не е драмати, мразя повече от крипърите. Но... както и да е. Целяхме мамо стара. И... става ден. Так му ще приключим епизода с Тил. В следващия епизод ще копам. Гарантирам ви го. И... чакай, първо ще оправя къщата. То скрипър там моля сега да не дойде да гръмни, че танк му уби и така ще откажа от Майнкрафт вече. Сега, продукта трябва да пълним. Fuck you! И слагам дърти аз. Чувам зомбита. Чувам зомбита! Майка е... къде близо са? Къде са, бе? Ще умря. Вау! За втори път ми чупя тази част от къщата. Което е много нахално. Ето го крипъра. Майка му да еба! Изтастен крипър. Както и да е. Това мисля да е за този епизод. Чакайте малко назад. Надявам се епизода да ви харесал. Направихме като цяло само покрива на къщата. Следващия епизод. Вау, тази вещица иска тя да се навре в клипа. Виждате колко е мазна, тъпа, насрана, как и да е. Надявам се клипа да ви харесал.
Направихме само покрива, нали, стълби без такова, без нещо, без такива работи. Уау, това чухте ли го? Или, не знам, какви. Следващия епизод ще копам, но в началото на следващия епизод ще оправя къща стъкла, покриваната с къща и тогава ще копая. Надявам се клипа да ви е харесал, останаха някои смешки, така се каже. О, не е крипър! Бягай! Майка му стара! Не! Добре, епизода ли няма оставите да си приключа, бе? Добре, това мисля да е за този епизод. Ще го свърша преди крипъра да е гръмнал. Надявам се да харесал, абонирайте се, чао!